Добре. Косо, примеси го, разделям го на две и го славям вече в конформичките, там да се достасва. Пак ли да още 10? Да го сложа във фурната пак? Не, не, сега, сега. Чакай го още малко да се отпусти. Раздели го на две. Малко захар, само тя с чесона да? Не се сега. Само чесона сега, като не се... И си сте ти не са притеснявайте. Просто трябва да се таса малко. Когато се таса, тогава ще... Добре, трябва и вода да се сложи там. Така ли? Да. Къде? Сиръците, да. Ама не знам колко. Аре, съпалахте много. Аре, си така ви се случва. Това трябва да се покрие някъде на попъл, трябва малко. Малко още малко ще бъде. Трябва да е на толкова въпрос. Това може Ще ги слагаме за миене, нали? Да, ще ги започнем. Смисъл? Повода гаме. Е, добре.